Момчетата, според изследванията, които направихме на всички в предната седмица, са в чудесна форма. Даже очаквахме да е по-зле, но се оказа, че наистина са работили, което е добре. Това ни дава една добра база, от която да стартираме подготовката за новия сезон. Точно преди една година започваше подготовка с друг отбор в една много зле изглеждаща зала на стадион Георги Аспарухов. Лично ти как се чувстваш, душевното ти състояние, какво е, по-спокоен ли си, когато има много нови играчи, добър колектив и така? Като всеки сезон той започва с големи очаквания, както за играчите, така и за треньорите, въобще за ръководството на отборите. Да, разлика има. Всяка година има разлика в започване, в амбиции, в селекция. Винаги има нещо ново, което се очаква и ние с нетърпение също и сега го правим това нещо. Очакваме нещо хубаво да стане, да се изгради един добър отбор, който да постигне резултатите и целите, които сме си поставили. Естествено, отбора на Лукол играе винаги за първо место. Това ще го чуете и от други отбори, но знаете, че Лукол е хегемон в България. Без да се поставят цели от ръководството, аз като треньор, играчите, като се е разговаряно с тях и когато са селектирани, те знаят, че тук се играе за първо място, за шампион, за носител на купата и естествено, малко клиширано звучи, но добро представяне в евротурнирите. За да изпреваря някои от въпросите ви, казвам добро представяне, защото всички знаете, че нямахме добър късмет при жребия, паднали се една много тежка група с много сериозни отбори, но това в никакъв случай няма да ни откаже от това да се бориме и да искаме да излезем от тази група. Какво ще търсите в селекцията, тъй като, доколкото разбираме, не е завършена и най-общо кога ще дойдат и тези, които все още не са се присъединили? Да, селекцията не е завършена. Имаме играч на позиция 4, който е в момента в националния отбор на Хърватска. Очакваме го, ако отпадне от състава, да се присъедини до седмица при нас. Ако продължи да играе европейско първенство, също ще бъде добре. Той ще бъде добре подготвен за сезона, така че това не ни притеснява и продължаваме да търсим играч на позиция 5. Това е нормално. Най-трудната позиция. Аз съжалявам, че остана последен играч на позиция 5 да се търси, но така се стекоха обстоятелствата. Но не се притеснявам от това. Цел беше оставането на Христо Захариев. Той избра друго бъдеще за себе си. Доколко може да се отрази неговото отсъствие преди това, че стана MVP на финалите и направи добър сезон? Значи, това е личен избор на Ицо. Ние направихме всичко възможно да го задържиме. Аз и тогава, когато се случиха нещата, му се обадих, пожелах му успех. И това обаче пък се отваря шанс на нашите две момчета, които играят на същата позиция, да покажат дали са готови да играят баскетбол истински. Защото при положение, че Христо Захария беше останал в отбора, се приема, че той има някакъв статут, изграден във времето, два пъти шампион подред с Левски и с Лукол. И едва ли не, нали, се приемаше, че той трябва да бъде основна фигура в този отбор. Тази ситуация обаче дава шанс на Крис Минков и на Ники Грозев да изпълнят тази роля, пък защо да не изгрее евентуално и тяхната звезда. Божидар Аврамов да кажеш? Боже Аврамов в момента е в Холандия. Продължава възстановяването му. Имаме договорка с него един месец да бъде там и евентуално след това да продължи програмата си тук при нас. И когато е готов, тогава да започне да тренира. А вече кога ще започне да играе, това никой не може да каже. Знаете, при такива контузии има и психологически проблеми, не са само физически. Но аз се надявам около нова година Божидар Аврамов да е вече присъединен към отбора и да бъде част от него. Не само на хартия. Как си представяш да играе Лукол Академик тази година? Какво ще искаш при най-добрия вариант да намерите добър център? Значи и миналата година, и тази година, и предни години, винаги когато съм в главата ми е било едно и също нещо. Отбора да играе бърз баскетбол, атрактивен,
с висока агресия в защита и в нападение и най-вече отборно и колективно. Опитал съм се и може би с времето вие ще се убедите, че момчетата, които са селектирани, дори и чужденците, нямат, никъде не са имали статут на звезди. Това предполага, че отбора сам ще намери лидера си, който да го поведе, а няма да имаме ситуация, в която да робуваме на имена или да чакаме на някоя голяма звезда да играе, защото от това нещо миналата година се опарихме и решихме, че аз лично смятам, че така е по-правилно. Сега времето ще покаже дали е правилно решение. Но играчите са селектирани по начина, по който да отговарят на моите изисквания. Да бъдат агресивни, да играят в защита, да са отборни играчи. Знаете факта, че Point Guard ни е 2 години най-добър подавач на германската лига. Говори сам по себе си как съм го избирал. Но пак ви казвам, това е, ще видим във времето, по време на сезона, дали ще се получат нещата така, както са се замислени. Не винаги се получават. Ние ще се опитаме, естествено, като треньори, като щаб, да направим така, че да се получат. Преди по-малко от месец Константин Папазов се отказа от треньорството. Чухте ли с него? Той обяви, че вие сте гласен реално за негов заместник. Разбира се, аз нямам никакви проблеми с Тити. Ние се чуваме, виждаме се редовно. Той беше споделил тази негова идея. Аз знаех за нея. Аз съм убеден, че и познавайки Тити, че той ще следва това, което е обещал да направи за отбора на Левски. Аз смятам, че неговите амбиции са и доста по-високи въобще за подобряването изцяло на баскетбола като имидж и на баскетбола като игра и като спорт, статута му в България. Мисля, че това е неговата цел. Сега дали ще успее да го направи е отделен въпрос, но смятам, че има достатъчно качество и амбиции да го направи това нещо.